Отделно имам информация по този знаменател, че ли да ме убият за наследство и да прося и да ме убият ей така, за лично мнение, да ми щупят зъбите, да ме отрепят, да ме разстрелят. И това е по този знаменател. Къде? В общата статистика. Защо? Еми аз много внимавам какво говоря, но винаги правя забележки като един добър човек, но никога не бих убил човек по ония евтин начин, че не може да говори нормално face to face, talk to talk. Това е. И да се оправдава по ония евтин начин. Това е. По ония евтин начин. Чули. 360 градуса отговор. Нула. Защото съм идвам.